Здравейте, Wings фенчета! Днес ще ви покажа моето легло, което направих на моята кукла Барби. И също облеклото й. И така, това са 3 неща, заедно с облеклото стават 4. И така, сега да покажем всъщност леглото. Това е възглавничката, която направих. Тук има едно стикерче на птичка. Тя всъщност е така. Тук има едно сърце за спалнята и тук пише, съм сложила Wings Club, защото, нали, знаете, че това е любимото ми функче. И съм сложила на Wings и дразно от една хартия там, нали. Сега ще ви покажа. Това значи, тук е розово, после жълто, лилаво, зелено, синьо и някакъв такъв електрикав цвят, как беше, не знам, и това е последното е кафяво. И тук има едни стикери, това е една хартия, всъщност, е една книга за модели, но аз няма да ви я показвам. И така, тук има, нали, разни неща, които съм залепила от стикерите. И това е възглавничката, нали? И това е от една кутия, ето тук се вижда. Тук съм облепила с хартиено чипсо за украса. Не за украса, просто защото не искам да го бедисвам. Това е едно столче, като фучелче нещо. Това е от една кутия на парфюм на Барби. И тук е облепено, това е изрязано тук, нали? И облепено с хартиено чипсо, за, нали, така да го отцвита по някакъв начин. И така, това е шкафчето от идеята на Елена Зоркова, която ми даде много хубава идея. И аз тогава и гледах клипа и си направих такива шкафчета. Ето. Така. Това е с пастел от стено. Това е другото. Те са 3. Тук съм сложила и неща, които направих на куклата ми. И това е третото. Чакайте момент. Ето. И така. Това беше. Сега ще ви покажа самото облекло на куклата. Това е диадемка на панделка от една такова. Или от плат. И аз я направих така. Вие знаете, това е куклата ми Барби, която я направих. Клип, който се казва Моята кукла Барби. И това е диадемката тук. Тя тук е на главата и сега ще ви покажа. Ето, тя минава от тук. И нещо като ластичка, но не точно, ами то така изглежда като ластичка всъщност. И тук има като панделка нещо. И така го направих всъщност. Това е рокличката и тя е отзад изшита, просто сложих една ластичка, защото и беше малко голямка. Ето, тук се вижда, че е шито. Ето. Ето. И аз изядрих и съм ушила и едни обувчици, които не станаха много добре, но аз пак ще изчакайте момент да го правя тук. Изчакайте само. Ето, той тук сте. И това са обувките. Се направи всичко. Вода е в тон, за да изглежда по-готино. И това е... Аз костюма си го уших съвсем сама. Значи не шия добре, но аз съм на 10 години и просто не шия добре. Не съм като сисето, затова че... моля ви, не ми се подигравайте. Сисито може много по-добре от мен. Тя прави прекрасни неща. А пък аз нищо не мога да направя както нея. Но нищо. И ето това е. Всъщност аз току-що качих клипа с
Не знам как да ми този клип с моите Wings неща. Ето ги тях. Ще го качих и реших да направя един клип, който направих на куклата ми. Така, нали? И това беше от облеклото. Да ви кажа буките да следва. И това беше от облеклото. И куклата вече може да си ляга на нейната спалня. Направена от мен. И изчакайте само да й правя бузата. Хроклята дехе. И ето. Кажете в коментарите, миналия клип забравих да кажа. Кажете в коментарите, кои имате от моите неща. И сега ще ви покажа, нали, нещата, за да знаете. Кажете ми, примерно, кой има тази игра. Сега, всъщност, ще ви покажа неща, моите Wings неща и искам да ви питам в коментарите, ви да ми кажете, кое от тези неща, които имам аз, имате и вие. И така, да, това е. Кой има тази игра, нали? Първото нещо е тази игра. Второто е този молив. Третото е ластичката. За Словена знам, че има подаръка изписанието, затова няма да тя да не пише, но ако иска да пише, се ми едно. Това са подаръчето. Тези чининки. Нали, тези дети щипки. Ето е ролята. Списанието. Поканата. Гребена. Нали, пак подаръка. Линията. Тетрадката. Дъската. И книгата. Ето. И раницата. Ето я ние. И така. И това беше. Някой път, когато мога да го направя някакси по-светло да се видя, ще ви покажа ето тази карта, но не съм сигурна кога ще е. За това, че не ми чакайте веднага клипа. И така. Това беше. Гледайте и другите ми клипове, забавлявайте се, харесвайте, коментирайте. Не забравяйте да се абонирате, защото ми се ще да имам повече абонати. И когато абонатите ми станат 20 или повече, ще снимам специален клип за това. И така. Това беше от мен. Чао, чао!